Джип с молдовска регистрация прегази човек на тротуара пред столична болница. Задържан ли е виновният шофьор? От мястото на происшествието. Започнаха консултациите при президента Радев преди връчването на третия мандат. Вие готови ли сте на диалог с всички политически сили от сегашната коалиция? Ние ще продължим и се надяваме да подкрепим, ако вие изберете наш коалиционен партньор да води третия мандат, да подкрепиме тези разговори и да останеме изцяло диалогични. Може ли да има ново правителство в този парламент? Предаваме на живо. Втори ден дебати в македонския парламент по френското предложение за компромис. Пряко от Скопие. Откриха неизвестен автор портрет на Ван Гог, скрит на гърба на друга картина. Започват новините на Нова. Довери се на опита. На 15 юли започват обедните новини на Нова. Здравейте! Старт на консултациите при президента Румен Радев. След като вчера ГЕРБ СДС очаквано върнаха папката с възлагателен мандат за съставяне на правителство, днес държавният глава е поканил на разговори всичките 7 партии от Народното събрание. След края на разговорите президентът ще обяви на коя партия или коалиция ще даде третия мандат в рамките на тази процедура. Знаете, ако и той се окаже неуспешен, следва разпускане на парламента и насрочване на извънредни избори. Най-вероятно през октомври. Всичко за политическата криза сега от репортерите на Нова, първо към Ана Мария Конова и консултациите с първите три формации. Ани. Добър ден. Третият мандат е последната надежда за сформиране на кабинета. С този аргумент държавният глава Румен Радев реши да покани всички партии на консултации преди да реши на кого ще връчи третата папка. До момента обаче не можем да кажем, че има някакви сериозни промени в позициите на партиите, така че решаващо ще бъде наистина кой ще получи третият мандат. До момента държавният глава проведе срещи с първите две политически сили. Продължаваме промяната и коалицията ГЕРБ СДС. В момента на разговори при държавния глава са от Движението за права и свободи. Какво си казаха на влизане? Чуйте. Газовите доставки, поддръжката на пътищата, парите по плана за възстановяване и инфлацията. Още встъпителните си думи държавният глава посочи основните проблеми пред един бъдещ кабинет. За да се справим с всичко това, не трябва работещ парламент. Необходимо ни е днес просто сделка за ново правителство, а ефективно управление със стратегически хоризонт, което да предприеме и да изпълни необходимите реформи. А с тях и важният въпрос към първата политическа сила. Продължаваме промяната. Много важно, специално за вас, готова ли е Продължаваме промяната да участва и да подкрепи правителство с мандата на друга политическа сила. Вие готови ли сте на диалог с всички политически сили от сегашната коалиция? Това, което ясно заявихме и продължаваме да стоим на тази позиция много ясно, че сме готови да говорим с абсолютно всички народни представители от всички политически партии, които могат да взимат сами решения в парламента и не са зависими от задкулисни сили, които не са в парламента. Това е нашата готовност и ние ще продължим и се надяваме да подкрепим, ако вие изберете наш коалиционен партньор да води третия мандат, да подкрепиме тези разговори и да останеме изцяло диалогични. Така Продължаваме промяната намекнаха, че няма да затворят вратата за диалог, но не отговориха директно, че и мандат биха подкрепили. Петков все пак беше категоричен в едно. Единствената цена, която не сме готови да платим в тая диалогичност, е цената хора, които не са в парламента, да взимат решения за огромни обществени средства. Широк състав на масата за разговори с президента седнаха от ГЕРБ СДС с предложения за изход от кризите, но без промяна в позицията си. Виждате, че тук са хора, които са с много сериозен опит и голяма експертиза и при решаване на кризи, които са
минали в предходните години и хора, които могат да дадат решение, стига да има кой да се вслуша в тях. Трябва да се търсят устойчиви решения за България. Тук сме с целия опит и експертиза, която притежава нашата парламентарна група и сме готови да участваме в консултациите за търсене на изход от кризите. Това обаче не означава, че нашето установище за това, че не може да има стабилно мнозинство в 47-то Народно събрание, се е променило. Изход от политическата криза от ДПС неведнъж обявиха, че виждат само в предсрочни избори. Нужна е нова основа, за да има нова къща. Те предишната основа задава грешен модел, крива къща задава. Но докато се стигне до предсрочните избори, много е важно какво има да се прави и ние нашата отговорност има да се я носим и ние не бягаме от нашата отговорност. До края на деня президентът ще се срещне с всички партии от Народното събрание, а до 7 дни трябва да обяви коя от тях ще получи третата папка с мандата. Третият мандат, за разлика от първия и втори, има срок за връчването му, но не и за връщането му, така че може да се окаже, че преговорите за бъдещ кабинет ще се проточат по-дълго във времето. Ана Мария Конова, за старта на консултациите при президента, благодаря ти. И към първите реакции на партиите, които вече се срещнаха с Румен Радев, Марияна Турманова следи изявленията им на излизане от президентската администрация. Здравей! Добър ден! За сега съставянето на правителство с третия мандат остава под въпрос и на излизане от Продължаваме промяната заявиха, че остават отворени за разговори с всички, но няма да позволят задкулисие в управлението. Попитахме ги дали са готови да подкрепят правителство на Има такъв народ, ако третият мандат отиде при тях, но за сега категоричен отговор на този въпрос няма. И още те заявиха, че е време да се говори по политики, а разговорите за личности трябва да останат на заден план. След Продължаваме промяната на Дундуков 2 дойдоха и ГЕРБ. Те отново заявиха категорично, няма да подкрепят кабинет в това народно събрание, тъй като няма стабилно мнозинство. Ако нашите партньори успеят да направят възможно да няма задкулисие, което да следващото правителство реално да зависи от него, ние сме изцяло там да бъдем диалогични и да говорим. Подкрепите мандата на Има такъв народ, така ли? Това, което за мандатите, на кой ще подкрепим, искаме да видим при кой ще отиде. Но това, което сме заявявали, ние сме абсолютно постоянни са в нашата политика. Трябва да избегнем политически риск. Както аз ясно показах с личния си пример, личните кандидатури въобще не са от важно значение. Най-важното в този момент е да сме сигурни, че имаме парламент, който може да подкрепи това правителство. Няколко фамилии управляват държавата. Тайна ли е или истина ли е, че фамилията на господин Лорер управлява едновременно Министерството на иновациите, Здравната каса и Министерството на финансите. Съпруг и съпруга. Освен това, не знам тайна ли е или е истина, че министър-председателят и неговият началник на кабинет са в някакви отношения. Сега очакваме и ДПС, за да чуем и техния коментар след консултациите при президента Румен Радев. Марияна Турманова, благодаря ти. Какъв е отзвукът от консултациите в самото Народно събрание и с какво се занимават депутатите днес? Ще ни каже сега Ванина Неткова. Здравей! Здравейте от коларите на парламента. Въпреки че фокусът на политическата сцена е към това дали ще има правителство с третия мандат, тук в Народното събрание напрежението днес е по съвсем различна тема. Вече няколко часа депутатите спорят в пленарната зала за това дали трябва 24 май да бъде националният празник на страната ни. От ГЕРБ СДС предложиха промени в Кодекса на труда, според които да не празнуваме 3 март като национален празник, а национален празник да стане
24 май. Темата разбуни страстите, тъй като от БСП се обявиха категорично против подобна промяна, но още за дебатите в пленарната зала. Нека да чуем. Защо за национален празник на България бил избран деня 3 март? Но какъв сигнал отправя 3 март? На 3 март българите благодарят на руските братя-освободители. На 3 март винаги редом до българското знаме трябва да се вее руско знаме. Аз знам, че вие не искате 3 март, а искате на 4 юли и гордо да носите американските знамена. Ами, колега, ако не беше 3 март, какво щяхме да правим на 24 май? Ако не бяха руснаците, тези, които Захари Стоянов ги описва, тези, които Иван Вазов ги описва и нашите опълченци, на 24 май нямаше въобще да съществува. Не е вярно, че нямаше да има 24 май, ако нямаше 3 март. Точно обратното. Ако нямаше 24 май, нямаше да има 3 март. Първо искам да кажа, че е много мерзко, недостойно и нечистоплътно от тази трибуна и в сградата на българския парламент да се противопоставят българските празници. И това е недостойно. Не може да в момента да коментираме кой е по-пълнай от българските празници. За проблемите на историята си има исторически факултет, има си Българска академия на науките. Нека тук се занимаваме с политически въпроси. Напрежение в пленарната зала имаше и по други процедурни въпроси, като например колко дни да е срокът за промени между първо и второ четене в закона за съдебната власт. След това напрежение се стигна и до наказание от страна на председателстващият Народното събрание Мирослав Иванов към депутата от ДПС Хамид Хамид. Това е дневния ред на народните представители. Малко по-късно те ще продължат с редовния петъчен парламентарен контрол. Ванина Неткова с новините от парламента, благодаря ти. Извънредно заседание на Комисията по превенция и противодействие на корупцията. Поводът за него – огласената в Брюксел петорна експертиза на снимките, за които се твърди, че са от спалнята на бившия премьер Бойко Борисов. Дали главният прокурор е откликнал на поканата на депутатите, ще ни каже сега Иляна Шишкова. Здравейте, действително главният прокурор Иван Гешев преди минути влезе в сградата на Народното събрание, за да уважи, както каза той, исканото изслушване от депутатите по отношение на снимките. От Брюксел онлайн ще се включи Елена Йончева и това вероятно ще бъде първият директен сблъсък. Главен прокурор Елена Йончева. Знаете, че исканият и невзет имунитет на Елена Йончева бяха част от основанията за исканата оставка на Иван Гешев. Какво ще каже обвинител номер едно на депутатите, все още не знаем, защото така и не стана ясно дали наблюдаващият прокурор е дал разрешение да оповести подробностите. Но какво каза обвинител номер едно пред медиите преди да влезе на съседанието? Нека да видим. Главният прокурор не е длъжен да се явява в парламентарни комисии. А в правната комисия, както е последното решение на Конституционния съд, той може да представя само обобщена и аналитична информация, а не информация по конкретни досъдебни производства. Помолих техни колеги в предишни народни събрания, когато е канен главния прокурор, който е правилният термин, елементарно така съобразяване, за да се постигне целения ефект на срещите с народните представители, е да бъде направено своевременно и законосъобразно. Едва ли е коректно в 16 часа да се получава покана и да се иска в нарушение на закона и на Конституцията определена информация до 17 часа. Така или иначе, заседанието на комисията започна. Какви подробности и дали ще бъдат дадени на днешното изслушване, ще останем на място и ще ви информираме в следващите емисии. Информация на Иляна Шишкова, благодаря ти. Инцидент пред болница на столичния околовръстен път. Джип се качи на тротуара, за да заобиколи спрял камион и прегази пешеходец. Задържан ли е шофьорът и какво е състоянието на пострадалия? Ще ни каже сега Ивелина Драгнева. Здравей! Здравейте! Тежкият инцидент стана малко преди 9 часа и 30 минути тази сутрин, но разполага с кадри от охранителни камери, извинявайте, на които се вижда и как точно се случва катастрофата и така от тях се вижда как охранител, който е част от клиниката близо до мен, който излиза от кабинката си и се приближава към един от шофьорите на тирове, спрели наблизо. Целта е да го предупреди да се премести, за да не пречи на линейките и така малко по-късно го
връхлита джипа. Това, което знаем от спешна помощ, е, че тежко е състоянието на 65-годишният охранител. Има тежка травма на главата и двата му крака са счупени, а лекарите продължават да се борят за живота му и към този момент. Колкото до шофьора на джипа, той на този етап не е задържан. Той е молдовски гражданин. Знаем, че не е бил употребил нито алкохол, нито наркотици. Ето и още. Моето кола си спадна с спирачки. Няма спирачки. И на лява страна бях още кола. Бях и аз ми тук видях трима човек. Мисля, че аз им давам сигнал да малко да извади на страна, да счупих камион и един човек. В момента се борят все още за живота му, защото джипа, който прави происшествието, преминава през него. Прави открита фрактура на единия крайник, множество други, които не сме наясно още какви са и къде са и по какъв начин ще се отразят на живота му. Съществува реална опасност да загуби и крайник. Изгледахме записите от камерите на болницата. Автомобилът се е движил в дясната лента. При опита си да спре, тъй като има малко разстояние, претира, завива веднага в дясно и се качва по тротуара. При направените тестове за алкохол и за наркотици, нито водачи, нито другите двама водачи на тировите не са употребили алкохол и наркотици. И така, огледът тук на мястото на катастрофата на околовръстния път продължава и към този момент. Те първо ще се съставят актове на шофьорите на тирове, които са паркирали на забранено място пред частната клиника, а ние оставаме на място, за да проследим. Евелина Драгнева, за този инцидент благодаря ти. Следи мярката за неотклонение за шофьора, хванат с 5,11 промила алкохол. Искането за задържане под стража внася днес Софийската районна прокуратура. 33-годишният мъж беше хванат да шофира с рекордното количество алкохол в кръвта в началото на седмицата. Той даде и положителна проба за канабис. Масираните проверки за пияни и дрогирани шофьори започнаха след тежката катастрофа в София на булевард Черни връх, при която загинаха две млади жени. Сега към Скопие. Втори ден на политически дебати в Северна Македония около френското предложение за започване на преговори за членство в Европейския съюз. Заседанието вчера премина под знака на протести и напрежение в пленарната зала. Очаквали се някакъв напредък в преговорите и компромис. Мартин Георгиев сега пряко от Скопие. Здравей! Здравей, преди броени минути започна заседанието в събранието на Република Северна Македония, което се намира зад мен. Започнаха да се събират хора. Аз ще ви ги покажа палатковите лагери. Първо, които са тук. Вчера на това място имаше протестни действия и то доста така цветни, можем да кажем, визирайки ето тази арт-инсталация, която ще видите на гилотината. Хвърляше се така яйца, туалетна хартия. Засилено е полицейското присъствие, докато вътре вървят дебатите. Основно ВМРО ДПМН е най-голямата опозиционна партия е против така нареченото френско предложение, което може би днес ще се гласува, може и да не се гласува, тъй като с нощи до 19 часа българско време продължиха дебатите, след което опозицията излезе при протестиращите и протестът буквално приключи. Той продължи повече от 5 часа. Какво очакваме днес? Разпалени дебати в буквалния преносния смисъл, имайки предвид вчерашното подпалване на документа от френското председателство с условията за кандидатството на Република Северна Македония в Европейския съюз. Следим какво се случва тук и ви информираме и в следващите дни за утре вечер. Се счита, че ще е най-големият протест. Мартин Георгиев, пряко от Скопие, благодаря ти. Неяснота и опасност от нова криза в Италия след оставката на премиер. Въпреки обявеното оттегляне от поста, Марио Драги за сега остава министър-председател, след като президентът отхвърли подадената оставка. Следващата седмица Драги ще има срещи с депутатите в парламента, за да уточни бъдещето на правителството, както и дали ще има избори. На фона на тази политическа неяснота все по-голям проблем са лихвите по дълга на Италия. Европейската централна банка обмисля повишаване на лихвения процент заради инфлацията. Това ще направи дълга на Италия много труден за обслужване.
откриха автопортрет на известния художник Винсент Ван Гог. Оказа се, че той е бил скрит зад една от картините му в Шотландия. Откритието е направено от реставратори по време на рентгеново изследване на творбата Глава на селянка от 1885 година. Изображението било скрито зад картон и слоеве лепило. Известно е, че Ван Гог често използвал отново платната си, като е работил и върху обратната им страна. Такива са новините до този час. Консултациите при президента преди връчването на третия проучвателен мандат продължават. Очакваме след минути да приключат разговорите с ДПС. Ще прекъснем програмата, за да чуем първите коментари на представителите на Движението за права и свободи. А сега спорт с Велислава Миланова. Останете с нас. В интернет новините са на нова точка BG.